Where do you want me to sit? Wherever you want. By the pool. Okay, sit down here. Sit in this one? Yeah, over there, no problem. Okay. Which place? Training place. Training place. Много близо е. Yeah, because we have problems with the lights and with the temperature. Аз съм направо цъкнал, тук е... Защо се справили там? Ще снимат само малко. Let's all go to the beautiful day in Bulgaria. Колеги, добре дошли. Добре дошли на гостите. Естествено, трябва да благодарим преди всичко на организаторите, София Music Enterprises и естествено община Пловдив за това събитие. Искам да кажа, че в момента е 2 без 5 Central European Time, така че сме абсолютно на време. Това е ориентира, в който ще се водим. Добре дошли на Никола Коцев, с неговия проект Brazen Abbot. Музиката на Brazen Abbot в Пловдив ми запознава Велин Танев. Аз искам да му благодаря лично, защото благодарение на него слушахме тази музика. И разбира се, Джолин Търнер, the most romantic voice in rock history. И както се казва на едно място, still difficult to cure, always ready или willing to surrender. С други думи, винаги все още готов и труден за лекуване, но все още готов да оцелява. Това между другото са мои думи. След малко въпросите, преди всичко искам няколко организаторски неща. Те са ви казани на вратата, но ще ги повторя. За самия концерт снимат се първите 3 песни от фотографите и операторите. След това съвсем интелигентно ви гоним. Разбирате, че има изисквания на всички събития от този тип. Първите 3 песни се снимат от оператори и фотографии, оттам нататък снимането е забранено. Отразяването, разбира се, не. Толкова. Мисля, че е излишно да ви представям или да разказвам история на групи, биографии и така нататък. Вие всички, които сте тук, прекрасно сте информирани с историята и на Brazen Abbot като проект, и на Никола Коцев. Аз съм горд да кажа, че Никола Коцев е пловдивски музикален кадър, защото е завършил Академията за музикално и танцово изкуство. При това наскоро, доколкото разбрах, се е дипломирано. Освен това роден в Пазарджик. С други думи, имаме един истински южно-български феномен тук през нас, магиосник Никола Коцев с неговия Brazen Abbot. Не е нито бронзов, нито пък сериозен като Абат. Надявам се да не бъде такъв с вас днес. И за Джолин Търнер всичко, което имаше да се казва през последните дни, се каза. Очаквам въпроси от вас. Заповядайте. Може би да питаме първо как мина във Варна. How was it in Varna? Varna is beautiful, it's incredible. I mean the concert, I mean all the city. Both. И двете неща, и града, и концерта са били супер в Варна. They had to stop people from coming in because there's some... Наложило се да спират хората да не влизат навътре, защото е имало твърде много и твърде малко места. The crowd was enthusiastic. Тълпата беше ентусиазирана, мисля, че тълпа е много правилно да се каже за варненската публика. Did I say that? No. You said it. Yeah, I said it. No problem. I can speak Bulgarian. Okay, what do you say here? No, you don't want to know. Tell me, please. Той знае български език, казва, че има неща, които може да каже на български. A few words only in Bulgarian. No. I only know that the loud. Никола, какво си го научил? Not the loud, she said this. На колко съм го научил, не става за казване на тази конференция. Обикновено е така, да. Anyway, Varna was a big success, and with the show, people, the town, they want us back again to come back for a larger concert. Варна беше голям успех, хората искат да дойдем отново за по-голям концерт, с повече хора, на по-голямо място и така нататък. But this time I stay 2 weeks. Но този път ще остане 2 седмици, because of the women, no? And the sea, and the women, and the sea. Ще остане повече заради жените, заради морето, заради всичко това, което е в България. Или заради българското вино. I had enough Bulgarian wine. Достатъчно е пил българско вино. Tamarin. Персонални благодарности за Никола Коцев, че ни доведе Джолин Търнер и за това, че музиката на Brazen Abbot най-сетне е в България. Всъщност, ти как се чувстваш? Особено добре? Чувствам се прекрасно, защото в този момент съм чакал дълго и
това е съвсем непрозумено. Аз искам да подчертая, че съм особено благодарен на съдействието, което ни се оказва от София на правителство. И естествено, подкрепата, която постоянно чувстваме от всички, които ни заобикалят, защото посрещането на това беше над всички очаквания. Времето беше много хубаво, просто чувстваме се много добре и сме заредени за вечер. Надяваме се, че всичко ще продължи да стане. Do you agree with that? Джо е съгласен с думите на Никола. Абсолютно. За останалите музиканти най-сетне да научим нещо в проекта, може би. Имаме имената, но повече. Да. Вие знаете, че в Brazen Abbott от самото начало свирят други музиканти, ритъм се друг, но поради танци, които ни трябваха за захватване, просто стана така, че не успях да взема Иан Халман, Ник Микаели и Джон Левен, които са основни ритъм на Brazen Abbott. Заради това се наложи да се обърна към услугата на други музиканти. Двама са шведи, Лас Полък и Тона Крома, кибордист и вокалист. Едни от най-известните рок музиканти в Швеция и Уейн Бенс, който е басист, с него даже имам друг повод и работим заедно на проекта на Робин Гиджис на Промесия, даже и в момента на промоция на новия албум Магнит. И с него преди да правим телевизионни шоута, където Уейн свири бас. И аз, когато ми трябва да си, просто ще го видя към него и така. Разбрахме за репертуара, в смисъл за програмата на Гига до вечера. Rainbow, Brazen Abbott, малко Purple, колкото разбрах. Малко Purple. Да. Нещо от самостоятелните албуми на Джо или? Не, защото това е Brazen Abbott event, подчертано. И основният момент тук е желанието и целта е да се популяризира музиката на Brazen Abbott, което е съвсем разполагано за някакво години. И факт, че има един брой Rainbow и Purple свърчета, да се дължи на това, че в България има много хора, които са мечтали да чуят тези свърчета с оригинален певец. И естествено аз искам да дам Джо, защото съм ги изпея пред нас на публика и